Първи, че дошли на сбирката. Не да ме разправите кръщан до оригинал, за един месец това е такова. Аз чакам си търпение, се оправи времето, да почнем да ходим. Не те познавам! Не те познавам без колела! Какво е правиш, Мила? Здравей, радвам се за вас. Какво стана? Работа ли имаш? Да, чао. Миличка, Цял така е. ден. А утре? Ами, цял ден ми е пукната гумата. Какво работа? Няма кой ти направи на гума? Няма. Стига, бе! Аз си направя. Направи, айде на утре. Ама до вечера. Да, утре ще дойдеш, не? Утре на Златните. Не мога да обещая. Дали. На Златните по една чорбичка, по една чорбичка на него ми на това там горе. Ами, трябва да си оправя го. Колко да ти дам пъти? Айде, значи 6 стинки от половин хляб. Ама да не мога и ще, само половин хляб ще вземеш. Не дей взема цял. И всяка диш ходите? И показаните няма, те хората хляб там не фърлят. Еми, швия. Кой ще видим тогава, ако е живота са, ако не някой друг. Да, ама аз съм. Можеш ли да си правиш дума? Не съм правила да си. Да ти пратим някой? Не се шегувам. Значи виж какво. Не, аз ще се правя. Добре. Имаш ли всичко необходимо там за нас? Имам лепен. Лепенки имаш ли? Кула имаш ли? Хубава работа. Ама те са само за лепващи. Ама имаш само за лепенки, да ли? Аз много не вярвам на Не, тя аз знам как да ще правя. Знаеш как да я извадиш всичко? Знам. Да се спокойно да ти знам. Ако не ще пратим някой на твоята възраст да ти направи гумата. Хайде, късмет. Айде, чао. За където чао. си запътила късмет? Да, мерси. Чао! Здраво въртите ви тя. Направо един ден ходихме до Балчик. Не Балчик, ами там Кранево, Мранево. В един дъжд. Студ, ти кам. Жестока работа и навръщане Кантарджиевска гора нагоре. Направо като малка гара покрай мен. Той аз съм голям педалера. Не, въртите тук. Да е живо и здраво.